правиме проучване на църквата Света Богородица Животворен избор в Мелник. Тя се намира в Роженското дере, на пътя за Рожен, и правиме разкопки за трети път. Най-важното, което открихме, са архитектурните останки, които са много впечатляващи и са от два периода строителни. Един е от средновековието, края на 13-ти, началото на 14-ти век, и вторият, който е от Възраждането. Това са два монументални храма, които след като бъдат реставрирани и социализирани, ще бъдат едно от хубавите места за посещение в Мелник. Това е най-важното, което сме открили. Освен, разбира се, недвижимите паметници, ние имаме и много интересни движими паметници. Като стенописите определено са най-впечатляващите, защото те са, нали, освен важен източник на информация, са и много красиви, имат художествена стойност. И това са стенописите от първия период на църквата, първия строителен период, от първата църква, от средновековието, от началото на 14 век, от палеологовия период, и са изключително качествени. Да, ние откриваме реално стотици артефакти други. Имаме вече над 200 артефакта със сигурност. Може би тази година ще станат към 300, над 300. Имаме най-вече са монети, керамични съдове, стъклени съдове, каменни паметници с надписи и други. Най-много са находките от втория период, от Възраждането, където има голямо количество монети, но имаме и средновековни, по-ранни. Имаме много интересна колекция от каменни надписи върху кръстове от 18-19 век, които също ще разкажат много интересна история за живота на хората в Мелник от това време. Имаме най-интересният ни каменен паметник, един надпис, който е първи по рода си за Мелник. Става дума за един строителен надпис, най-вероятно строителният надпис на Средновековната църква. Това е една голяма каменна плоча, от която ние сме намерили част от нея. И върху нея е изписано кой е бил ктитора на изграждането на църквата. Но понеже само част имаме от нея, още нямаме името на ктитора. Но това е гвозде на, така може да кажа, на движимите паметници, защото този паметник, такъв каменен надпис до сега в Мелник не е откриван. Той е първия. Ами поне още няколко сезона ще работиме на този обект. Зависи вече с мащаба на финансирането. Ако имаме, както тази година, сме подкрепени от Министерството на културата, имаме добро финансиране. Разбира се, през годините са ни помагали и частни лица. Архитект Пламен Мирянов, община Сандански, винаги ни оказва помощ и финансова, и логистична, за което много благодаря. И естествено, ако имаме по-голяма подкрепа, ще успеем по-бързо да приключим проучванията на този храм. Как виждам крайната му фаза, би трябвало да бъде получен изцяло, да бъде реставриран и консервиран и да бъде социализиран. Т.е. това означава да бъдат укрепени зидовете, да бъдат направени подходи и да бъде съответните информационни табели. И движимите паметници да бъдат реставрирани, част от тях да бъдат показани в музея. Съответно след това, разбира се, може да бъде продължена работата и в някой съседен сектор, но това вече е въпрос на планиране.